Здравейте, аз съм Мира, това е Код 74 и добре дошли в ден 36 от това как един студент по актьорско майсторство работи в семейен бизнес. Днес ще ви покажа един пакет, който е за една наша прекрасна клиентка и също така ще ви покажа и тя с какво се занимава. Нашата клиентка е дизайнерка и се занимава с това да прави нейна серия шоколади. Тя е производител на шоколади и на сладолед. Сладоледа вече изчезна, но ще ви покажа шоколадите и тяхната прекрасна опаковка. Също така ще ви покажа и пакета, който ние правим за нея. Този е, първо, вижте колко сладка опаковка. Този е с биокозе мляко. Този е 70% какао, а този е млечен шоколад. Като всичките опаковки са толкова прекрасни. Всичките са ръчно изработени на малки партиди и са с изключително чисти съставки, а ето тук тя също така е била така добра да ни остави и тези толкова красиви и толкова вкусно изглеждащи бомбончета. Искам само да ви кажа, че ще отваря нейн собствен магазин за тези прекрасни вкусотики, така че когато разберем повече, ще ви кажа повече за нейната работа, ще можете да отидете, да я посетите и да опитате. За нея сме подготвили ето този прекрасен суров паркет с естествени дефекти, запазени по него. Ето тези. Те не са типичните чворове, ето това е типичен чвор, но тези са специфични естествени дефекти. Като дизайнер дамата има визия за нещата. И така, това е паркета, който ние правим за нея. А сега нека да се приберем в къщи и да опитаме тези феноменални вкусотики, които тя ни е подготвила.